Здравейте, аз съм Дани Толев и вие сте с моя канал Online Sales BG. Продължаваме с 7-те стъпки на търговския представител, а именно трета стъпка – презентация. За да бъде успешна една презентация, то трябва да се следват следните стъпки. Правилно установяване на контакт. Какво означава това? Винаги използвайте името на клиента. Не използвайте колега, брат и така нататък. Направете първо впечатление, то няма да има второ. Не започвайте разговор, както обикновено започва един търговски представител. Нещо да пишем ли, искате ли нещо тази седмица, имате ли си всичко и така нататък. Започнете разговора с тема извън работата. Попитайте го как е, как са и така нататък. Събирайте обратна връзка от клиента. Определете нуждата. Какво е определена нужда ли? Сега ще ви кажа. Нуждата е вътрешно усещане за липса на нещо. На база нуждите всеки взима своето решение за определени действия. Потребностите на клиента обикновено са как да увеличи продажбите си, как да повиши оборота, как да намали разходите си, как да използва ефективно мястото си и какви конкурентни предимства ще има. Стигаме до стъпка презентация. За да правите презентация, трябва да сте доста добре подготвени. Използвайте призиви, които провокират действия. Като например вземи подарък, възползвай се, използвай възможността, винаги носи каталог, използвай цифри, подготви се преди това. А когато дойдат възраженията, започваме да се справяме с тях. Много от търговските представители, като срещнат най-малкото възражение, се обръщат и казват, ами ще мина друг път, ама тя нищо не ще, ама тя сега не иска другата седмица и така нататък. И съответно приключва визитата. Как мога да се справите с възраженията и какво е възражението? Възражението обикновено е несъгласие с идеята или с мисълта. То обикновено е скрито запитване за допълнителна информация. Затова много е важно да знаете как да го използвате в твоя полза. Възражението може да покаже и нуждата на клиента. То е възможност и дискусия. Възражението по никакъв начин не е отказ. Всеки може да се справи с възражението. Просто трябва да бъде уверен, подходящо облякан за ситуацията, да бъде подготвен, да слуша активно, да е добър слушател, при нужда да обърне възражението във въпрос. Като така ще разбере повече за това нещо. Може да дадете примери от трета страна, правете сравнения, поискайте ангажимент, предложете решения, като два варианта, които и двата варианта са във ваша полза. Оставете в клиента илюзия, че може сам да избира. Всичко зависи от вас как сте подготвени и какво искате да постигнете в самата визита. За още съвети и обучение може да ми пишете. Ще изготвим специално за всеки обучение. Аз съм Дани Толев. До скоро!